Toše, sam. Kire, dobre. Ljare. Ljare, zes. Dobre, Niki. Toše, Ljare. Već je kusur. Skače, je presio. Стане. Крис, остани, Крис, Крис. Остани, не искам двама на двама. Крис, върни ме, момче. Балта, балта! Обиди назад, бе, върни си назад, дай си зона, ако е. Сега ми гледа тази топка. Сейчас я написал на это. Да. Да, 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 да
То ще е още навътре, още към Габеров. Не, вратаре, не, вратаре, не, не, това не. Путни. Колко път ти кажем звата и какво се бъде? Добре, Ники. То ще е. Тони, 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 внимателно. Потъча, потъча, потъча! Браво, айде ме, Тоши! Внимава отзад, ей, Крис! Вези Коко, Коко! Сам, сам! Айде, стига, ми! Айде, стига, пристигаме! Ники, стави! Не, разбежи се много. Добре, обратно, може обратно, то ще е, то ще е. Иля, айде бутни една да мини, велче. Ще ти само ръга на някой капачки. Кажи. Ой, Иля, ой, бутни я някъде в празно пространство, сега ги отцели в капачките, бе. Спутни леко, излез леко, излез леко, излез леко, Тони, Тони, сам. Браво, добре, можеш ли? Добре, отива, добре, добре, Илья. Е там, е там да отива. Не, сам си, сам си, сам си. Тоши, яре, бе, тоши, бе. Тони, внимавай! Тони, внимавай, Тони! Добре, слави! Към тъче! Ти откъде ме връща, бе? Е, бе, не похватни деца, значи такова чудо няма. Илия, може да прибереш? Айде, айде, айде! Айде, кога до пенала, бе! Тоши е! Айде, играш човек, ти го гледай! Играй с него! Айде! Пас! Тоши, бе! А ви слезли очи и ни погледа! Айде, Илья, залагай! Довяне ли Тошко? Тошко! Айде, бе, днеска е конът! Случва с тебе, не знам! Тоши е навътре, Тоши е... Тони, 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 много хубава човека. Валта среща, Тоши, айде, Тоши, виж къде е човека. Браво, Тони. Валта, бе. Браво, Тони. Айде, Илья, добре, Илья. Браво, Илья. Тоши, играй, човек, бе, си, той ти на сянка, бе. Айде, Мишеница, бе. А, коварна е. Прави три крачки и я паща от въздуха. Коварна. Видиш ли километър в час? Илья, излез, Илья. Кто ще е това там? Добре. То ще отивайте, то ще е пас, пас, пас! Ей, то ще... Ей, ей! Не знам да ти да бе. А, ръчичка нямаш ли? Баскетбол не играем. Коко, аре бе, Коко, Коко, айде бе, Коко! Девети номер е твоя. Тодор е навътре. Сам, с пас. Имаш Тодор, може и там. Добре, Као, подавай. Аре, бе, ръка. Ръка няма ли, ръка? Сърце ли играем днеска, бе? Тоши излез, Тоши, сам си. Аре, колко, колко топка гледа. Ники е там, Ники. Пас, пас, пас! По-бързо, момче.
Не, те не си играят. Кога да ги турмоза само? За кого? Те са бездушни. Тоше, аре, тоше! Прибират се на колу. Куники! Коко, помагай, Коко! Питаме, стобър двонове, стобър двонове, така. Сам си. Пас. С боца. Тони, дай си за пас, Тони. Сам, сам, идва за теб. Решавай. Добре. Аре, Тоши. Той го чака да го изпревари. Той иска да тича. Не. Питай го. Сам. Ей, Коко, бата от една ля. Сам. Седе, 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 седе. Бата, бата. Той ми прибере. Кай, кава. Тони, не си ти там, Тони. Кай, Коче. Играй един на един, момче. Тоше вътре. Сам! Опитай! Браво! Тоше! Тоше! Това искам! Това искам! Играй един на един и завършвай! Добре, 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 можеш да...
Аз го излъгах. Добре ли е? Чакай, смяна има. Чакай! Обратно е, Ники! Ники, по-бързо е, Ники! Е, добре, подах ми сърта. Разведено себе на това. Обратно! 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 Иде да се спас по-бързо, трябва да изкараш от там. Са, Крис, имай гърба! Имай гърба, ти играш от там. Добре, кой ми отвори? Добре, добре, добре. Кой ме бе? Кой не е струга? Не от външата страна, кой не? Коко, сам! Сам си имам, че... Ники, помагай, Ники! Точка, точка, топка, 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 топка! Ай, не така, Габрил! Пробал те, стъпил, че! Пас, пас! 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 Браво! Само да е точно! Може! Добре! Добре! Атка! Бата! Дай си за пас! Ще знам колко си бърз. Тони! Тони! Не е човека! Керай, Ники! Почиваш ли си? Или е не, вратар? Или е не, вратар? Кава гърба ти? То ще е навътре, добре. Хайде да вземем втората, не! Отъча! Отъча! Виж какви сме високи там отпред. Кала, излезе! Кала, не, кала! Ей, наблюдател, е! Ники, стой вътре, Гунгалов. Сам, сам, двама сте. Сам. Гай! Пак бавно, е, момче! Пак бавно, е! Здравейте, господин Сергей. Закуси ли? Доше гърба ти, закуси ли? Илия, Илия, коя е листи, коя не? Коя не е гърба ти? Тони! Сам! Тоше, аре, Тоше, помагай, Тоше! Е, виж, че ги е чубе. Айде! Стави, стой! Айде! Тони, Тони! Айде! Айде! Тони, гърба ти, Тони! Сам! Е, гърба! Айде ти се мира! Сам, дрибал, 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 към точка, точка! Точка е бъде за... Браво! Колко, какво става? Припенен! Спокойно, че да загубиш кой гоше ли спя. Много важно. Не искам да виждам, че си вътре.
Е, ама. Давай, слушай, давай, точку е. Порано. Добре, Коко. Пас, с пас. Не там паса. Точи, следвай, следвай, кони го бута. Понеже, бъркай, момче. Гугл оф излез. Призимай. Това е излиза там. Сам. Колко обади му себе. Добре. Е, дай мога да видим, няма те деца. Закусват ли, не закусват ли. Тодоре, не. Тодоре. Пас! Сам, сам, решаваш. Ой, дай не мога да сам си, сам, сам, сам. Не там е бата, бе. Бата, какви са глупости ти мислиш, бе? Седе, седе там, седе там, навънка, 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 браво. Добре, добре. Ние, по-франтото е дай да учи. Сега отрепа ги. Настъпа толкова се и падва. Как ще ме стигна? Те просто бават паса. Бавата гледа как отиваш. Като настрадин ходжа. Мъжи, навътре! Добре. Моя нава прекара. Тодоре, отвори. С Тодоре играй той. Това е отробна история. Няма какво чудо. Греко са. Рикошети, рикошети, рикошет, това от шубеси. Бака. Тебе му ще смениш. Бака. Ще следиш кап с Гугл. Не, ще влезнеш кап с Бедачев. Двамата. От там ще излезне Калоян. Гугл ще излезне на Гони. Значи двамата ще играете вътре. Ясно? Точно Денис. Денис, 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 Денис,
Тони, звъртар играе от кури. Дай му я от кури. Бах се го, бах се го. Пас, браво. Ето го. Тоши тръгвай, тоши. Дай му я, Тодор. Пак бавиш паса. Влезте вътре. Тони, идва за тебе. Кво да дигат, той не може да я ритни на 5 метра. Кво да я рита? Да я дига. Как да я дига? Балта, ари, балта. Дай. Тони, балта, стой вътре. Браво, браво. Слайди. Смяна. Банка, фриди. Тава идва. Гунгол. Но не ги трябва върши. Точно ери, да свързи. Банка, ари, банка. Отляво. Паси тичи. Точно така. Точно ще отиде напред, бе, моето момче, бе. Не спирай, бе. Как да то науча ти гадни навици, бе? Браво! То му отрепа не скъм, бе. Сам! Добре, добре, тъча Крис. Иване, единия скоко да задържи това. Скоко да е пред защита. Дясно играе, дясно. Гинко това. То ще е празно пространство, не може да види някъде, бе. Дясно с... Ляво! Това е дясно ляво. Играй в лявото ляво. 6 пъти подсказвам. Ние посоките не знаем. Правиля! Гунгалов! Не го гледай, а си би чута в задните части и спринтирай! Еми, за кого го гледаме? Той ще изкара, ясно, там ъгъл е малък.